И така стигнахме до връзката между обема на извадката и размера на стохастичната грешка. Сега, тук това, което ще направим с вас е, че най-напред аз ще напиша от какво зависи стохастичната грешка. Зависи от няколко неща. Тя е функция от няколко неща. Първо, функция е, разбира се, от обема на генералната съвкупност. Второ, функция от обема на извадката. Трето, функция от разсейването. Разсейването в генералната съвкупност. И четвърто, функция от вероятността, за която говорихме. Нали, казахме, че когато имаме доверителен интервал, той е с някаква вероятност. Сега, за да ми е по-лесно да работя, аз ще копирам цялата формула. Ще я сложа отново в една нова бяла дъска. Защото това, което само че нищо не ми се получи. Добре, няма да стане така. Тогава ще го изписвам, защото все пак трябва да коментираме това. Тоест, ние имаме стохастичната грешка. Имаме стохастичната грешка, която е функция от обем на генералната съвкупност, обем на извадката, съответно разсейването в генералната съвкупност. И съответно вероятността, с която правим извода. Това, което искам сега заедно да обсъдим, е как зависи стохастичната грешка от всяко от тях. Тоест, при равни други условия, когато някой от тези нарасне, какво ще стане с стохастичната грешка? Дали също ще нарасне или ще намалее? И започваме с обема на генералната съвкупност. При равни други условия, т.е. при един и същи обем на извадката, едно и също разсейване, една и съща вероятност, увеличаването на обема на генералната съвкупност, какво ще предизвика в стохастичната грешка? Увеличение или намаление? Какво мислите? Например, ако ние направим една извадка с обем 1000 човека, национално представителна за България, и друга извадка със същите 1000 човека, национално представителна за Германия обаче, къде грешката ще е по-голяма? В България или в Германия? Какво ще кажете? Някакви предположения? Аз не се наемам да правя предположения, честно казано, в този момент. Значи, аз веднага казвам, по-голяма ще е в Германия. Защото един и същи обем на извадката, едни 1000 човека, спрямо българското население, те са съответно по-голям процент. Същите 1000 спрямо немското са много по-малък процент. Така че, ясно е, че пропорционално като вземем нещата, съответно грешката ще нарасне. При по-голямата генерална съвкупност ще имаме по-голяма грешка. Сега, при обема на извадката е точно обратното. Увеличаваме обема на извадката, грешката намалява. Сега, разсейването. Разсейването, тъй като то се свързва с еднородността и обратното с разнородността. Нали, колкото е по-малко разсейването, толкова имаме по-висока еднородност.
А съответно, колкото е по-голямо разсейването, толкова е по-разнородна съвкупността, което означава, че е по-голямото разсейване заради тази по-голяма разнородност ще доведе и до по-голяма грешка. Така че колкото е по-голямо разсейването, толкова е и по-голяма грешката. И остана само вероятността. При вероятността, също с нарастване на вероятността, нараства и грешката, тъй като ние при... Тук ще ви завъртим нещата обратно. Ако грешката е по-малка, значи ние имаме един по-тесен интервал. Или оценката плюс минус грешката ще е по-тесен интервала. А ако грешката е по-голяма, интервала ще стане по-широк. Значи, когато един интервал е по-широк, вероятността да попаднем в него нараства. Когато един интервал е по-тесен, вероятността да попаднем в него намалява. Така че тук увеличаването на вероятността увеличава грешката и обратно, намаляването на вероятността намалява грешката. Така че виждате, че тук първо грешката зависи от 4 елемента и второ, че само спрямо обема на извадката зависимостта е обратна. Т.е. по-голям обем на извадката, по-малка грешка. Спрямо другите три зависимостта е права. Колкото е по-голям съответния компонент във формулата, толкова и грешката е по-голяма. Но това, което ние правим в крайна сметка, е, че ние се интересуваме от обема на извадката. А като се интересуваме от обема на извадката, това означава, че ние можем да решим тази формула по обратния път. Тоест да получим формула, при която обема на извадката е функция от тези 4, т.е. от обема на генералната съвкупност. Сега, тук на мястото на обема на извадката слагаме стохастичната грешка. Съответно, разсейването и вероятността, те си остават в формулата. Така че обема на извадката може да го изразим като функция от тези 4 елемента. И отново, спрямо стохастичната грешка, връзката е обратна. По-голяма стохастична грешка, по-малка извадка. По-малка стохастична грешка, по-голяма извадка. А спрямо другите, връзката е права. При равни други условия, като увеличаваме обема на генералната съвкупност, съответно увеличаваме обема на извадката. При равни други условия, като се увеличава разсейването, също се увеличава обема на извадката. И при равни други условия, като увеличаваме вероятността, също увеличаваме обема на извадката. Въпросът обаче е, че тази формула, ние не сме разписали конкретно като конкретна формула, само като най-общ принцип, но в тази формула, за да можем да я приложим и за да можем да изчислим обема на извадката, ние трябва да ги знаем другите 4. Обема на генералната съвкупност, знаем ли го? Ами знаем го. Това е известна величина. Така че N е известна величина. Стохастичната грешка. Знаем ли я? И сега тук има нещо, което е важно. Ние всъщност, ние не я знаем каква ще бъде, когато направим извадката. Това, което правим тук е, че ние казваме каква грешка смятаме за допустима. Тоест казваме, ние искаме да направим изследването и искаме грешката да не надхвърля даден размер. Тоест ние субективно определяме горната граница на грешката, така наречената максимална стохастична грешка, която не искаме да се надхвърля. И изчисляваме така обема на извадката, че тази грешка да не се надхвърля. Тоест, когато ние кажем каква е грешката, не казваме каква е, а казваме каква искаме да бъде. И съвсем точно казваме какъв е тавана, който не искаме да бъде надминат. Сега, идваме до разсейването. И тук разсейването аз ще го отбележа с някакъв цвят, който да не е нито червен, нито зелен,
някакъв ей такъв оранжев. Защото разсейването е особен случай. Това е разсейването в генералната съвкупност. Само, че ние нямаме ресурсите да изследваме цялата генерална съвкупност, именно за това сме тръгнали към извадка. Тоест, това разсейване по дефиниция неизвестно. Обаче, то ни е нужно. Така че трябва да го намерим по някакъв начин. И тук има различни варианти. Единият вариант е да вземем готова стойност от предходно изследване и да я използваме, за да планираме извадката за нашето изследване. А другия вариант е да направим така наречената микроизвадка. Правим някаква малка извадка, 200-300 единици. Получаваме оценка на разсейването и тази оценка я използваме, за да планираме вече същинската извадка. Да планираме извадката такава, каквато ние ще използваме в изследването си. Това е възможно, и двата подхода са възможни, и двата подхода се прилагат на практика. Само, че те се прилагат най-вече, когато ние ще оценяваме количествени признаци. Тъй като в социологията количествените признаци са рядкост, по-скоро повече ние работим с качествени признаци, а при качествените признаци съответно разсейването се определя много по-лесно, защото разсейването е функция само на процента. Ние, разбира се, не знаем, като зададем въпрос, имаме някакви отговори, колко процента от хората ще посочат един отговор, колко процента ще посочат други отговор. Но това, което предварително знаем, че ако ние имаме, ето тук ще използвам, няма да отварям нова бяла дъска, значи ако ние имаме проценти, които са от 0% до 100%, минимална стойност 0 до 100, това е процента. Процента не може да е по-малък от 0, процента не може да е по-голям от 100. Формулата за изчисляване на стохастичната грешка всъщност е една парабола, която парабола има максимална стойност при 50%. Точно при 50% е съответно най-голямата грешка. И тъй като ние казваме, че искаме максимално възможната грешка, която не бива да бъде надхвърлена, ние винаги смятаме грешката при 50% и казваме, че искаме грешката при 50% да не е повече от еди колко си. Ясно е, че при всички други проценти грешката ще е по-малка от тази. Така че доста по-лесно е, когато се работи с качествени признаци и съответно оценяваме проценти, защото тук просто си изчисляваме, т.е. залагаме максималната грешка при 50%. И оттам вече по формулата се изчислява. И накрая вероятността. Вероятността също е наш субективен избор. Тоест ние също казваме, че искаме да получим един доверителен интервал и вероятността да сме вътре в този доверителен интервал е предварително желана от нас. Примерно 95% или 99%. Най-често се работи с 95%, но можем да използваме и други вероятности. Така че, ето виждате как точността и обема на извадката са свързани. Сега, когато ние планираме едно изследване, определяме обема на извадката, това е един възможен подход. Да започнем от желаната грешка и по формулата да изчислим обема на извадката. Да видя дали тук бих могъл да сложа някакви стрелки. Ето тук да кажем да сложа. Тя стана много голяма. Добре. Но ето това е възможен подход. Тръгваме от стохастичната грешка и стигаме до обема на извадката. Въпросът обаче е, че не бива да спираме до тук, а и то няма как да спрем до тук, защото трябва да съобразим още нещо. И това още нещо е това, с което започнахме.
ресурсите. В крайна сметка, ние за да проведем изследването, трябва да разполагаме с някакви ресурси, което означава, че е редно да продължим нататък и да кажем колко голям екип, съответно какви срокове и съответно какви финансови средства са ни нужни, за да проведем изследването си. И това е единия подход. Този подход е този, който е описан в литературата. В практиката обаче се среща, и аз мога да кажа, че по-често се среща, обратния подход. Да тръгнем от ресурсите. Тоест, ние тръгваме тук от размера на ресурсите и на базата на размера на ресурсите определяме какъв да бъде обема на извадката. Нека това да бъде с някакъв друг цвят. Ето така, тази стрелка. След което обаче също не бива да спираме до тук. След което продължаваме с изчисляване на грешката. Т.е. да се опитаме предварително да направим някакви разчети за това каква би била грешката. Защото ние може да се окаже, че грешката е толкова голяма, че не си струва изобщо да почваме. Така че в единия случай ние казваме, желаната грешка, която не бива да бъде надхвърляна, еди колко си. Ползваме формулата и изчисляваме обема на извадката. Но обема на извадката и в двете посоки е само междинна стъпка. След като изчислим обема на извадката, трябва да кажем, добре, но ние за да направим такъв обем на извадката, са ни нужни толкова хора, толкова време, толкова пари, имаме ли ги? Ако ги имаме, добре, ако ги нямаме, става проблем. Другия подход. Казваме, екипа ни е толкова, времето ни е толкова, сроковете са ни тези, парите са ни тези. Значи с тези ресурси може да направим, примерно, еди колко си, 600, 700 извадка. Само, че отново обема на извадката е междинна стъпка. Т.е. обема на извадката и в едната посока и в другата никога не е крайна стъпка. Т.е. само междинна стъпка. И тук в случая ще кажем, добре, ами тогава, нека, като сме определили този обем, да видим каква ще бъде грешката. И ако грешката е много голяма, няма смисъл. Защо ние трябва да изразходваме едни ресурси, като ще получим едни резултати, които няма да са достатъчно точни, спрямо нашето желание за точност. Нали? Така че, винаги трябва да извървим целия път, независимо дали в едната посока или в другата посока. Но, решението винаги е едно и също. Ако тръгнем от грешката, минем през обема на извадката и стигнем до ресурсите, установим, че те са недостатъчни, какво правим? Ами търсим още ресурси. Или увеличаваме екипа, или се борим да се удължи срока, или искаме допълнително финансиране. Ако тръгнем от ресурсите, минем през обема на извадката и стигнем до грешката и се окаже, че грешката е прекалено голяма и не си струва ние да похабяваме ресурси на празно, решението е същото. Търсим още ресурси. Нали? Търсим още хора, искаме удължаване на сроковете или искаме допълнително финансиране, за да може вече с новите ресурси да направим по-голяма извадка и съответно да постигнем по-малка грешка. Сега и тук много помагат тези два пътя, синия и оранжевия път, се случват много бързо и много лесно, с калкулатори за обема на извадката, онлайн калкулатори. Така че това, което ще направим с вас, тук в един Google, ще напишем Sample Size Calculator и виждате, няма 1 350 000 000 попадения, но аз обикновено в такива случаи избирам това, което излиза най-отгоре. Така че ще го избера този калкулатор за размера на извадката и ето как изглежда той. Най-напред вероятността. Казахме, написахме, че обема на извадката зависи от вероятността и че при по-голяма вероятност съответно трябва да планираме и по-голям обем на извадката. Така че тук виждате двата най-често използвани. 95 и 99
Само, че не са наречени probability, наречени са confidence interval, т.е. доверителен интервал. А confidence level, извинявам се. Ниво, а не вероятност. След което имаме confidence interval, доверителен интервал, но тук се има предвид размера на грешката. Т.е. ние казваме, че искаме грешката да не надхвърля примерно 2 пункта, 2 процентни пункта. А тук в population трябва да изпишем обема на генералната съвкупност, но специфичното на формулите е, че когато генералните съвкупности са много големи, можем и да не го пишем. Тоест, ако аз тук напиша 6 милиона и половина, айде, България не е 6 милиона и половина, 6 милиона са пълнолетното, ако напиша 6 милиона и кажа изчисли, ще ми даде обем 2400. Ако нищо не напиша и кажа изчисли, ще ми даде 2401. Тоест, виждате, разликата е минимална, така че когато имате много големи генерални съвкупности, може да не ги пишете, а директно да дадете изчисли и ще получите обема на извадката. И сега какво имаме тук? За да постигнем грешка при 50% относителен дял, разбира се, за да постигнем грешка при 50% плюс минус 2 пункта, ние трябва да направим извадка 2400 човека. Тоест, тук вървим в синята посока. Зададохме желаната грешка, получихме обема на извадката и сега съобразяваме този обем на извадката с ресурсите. Имаме ли нужните хора, нужното време и нужните пари, за да направим тази извадка? Ако отговора е да, я правим. Ако отговора е не, тръгваме по обратния път. Долното каре. Отново да кажем, избираме 95% вероятност, но казваме, ми нямаме пари за 2400. Максимум бихме могли 1800 да направим с ресурсите, които имаме. Тук отново population може и да не го пишем. Разликата ще е минимална. И ето тук процента. Нали? При 50%, както ви казах, се смята, защото там е най-голямата възможна грешка. И тогава, като дадем calculate, излиза грешката 2,3 процентни пункта. Значи ние искахме да е 2, не можем обаче с наличните ресурси да направим нужната извадка, можем да направим само 1800, но ако направим 1800, ще имаме 2,3. Ами хубаво да го направим така. Нали? Грешката не се повишава кой знае колко. Нали? От 2 пункта не стана 5 пункта, а от 2 пункта стана 2,3 пункта, което е незначително увеличение на грешката, което означава, че при тези условия спокойно бихме могли да направим тази извадка от 1800 човека. Така че горното каре всъщност е синята посока. От размер на грешката към обем на извадката към ресурси. А долното каре, то пък е обратния подход, оранжевата посока. От ресурсите към обема на извадката и съответно свършваме и стигаме с размера на грешката. Така че независимо кой от двата подхода вие ще изберете, всъщност виждате, че тези онлайн калкулатори ви позволяват да ги реализирате един и другия. И също така, който и от двата подхода да изберете, това, което е важно и което го повторих много пъти, е, че определянето на обема на извадката никога не е крайната стъпка. То е междинна стъпка, но винаги трябва да извървим целия път. От грешката до ресурсите или обратно, от ресурсите до грешката. И сега ще ви покажа тук нещо, което аз сам съм си правил. Един екселски файл, при който тук съм направил различни графики, които добре обясняват тези неща, за които говорихме. Първо да кажем, тук задължително трябва да се напише обем на генералната съвкупност, да кажем 6 милиона пълнолетни граждани. И ето извадката от 2400, както беше първоначално. Първо, това, което виждате, тази парабола е точно размера на грешката. Ето ги процентите от 0% до 100%. И ето го максимума при 50% е 2 процентни пункта грешка. Но на графиката вдясно, аз тази парабола съм е нанесъл спрямо процентите. Тоест, когато 1%,
плюс-минус неговата грешка. Когато е 2% плюс-минус грешката, и когато е 50% плюс-минус грешката, и виждате, че се получава едно вретено такова, което е тясно в двата края и по-дебело в средата. И всъщност, гледайки това вретено, ние се ориентираме горе-долу каква грешка бихме имали за всеки един от процентите. Независимо какъв процент ще получим, ние може да определим каква е неговата грешка. Разбира се, това го има и в таблицата. Нали? За всеки процент, срещу всеки процент е написано каква ще е неговата грешка. Но, ако не можем да направим 2400, казах да направим 1800, вижте как се променят двете графики. Това, което се промени в ляво, че мащаба се промени и вече тук отидохме на малко повече, на 2,3 пункта грешка, а същевременно това вретено тук стана малко по-дебело. Сега гледайте само в дясно, аз ще го върна. Ето, виждате вретеното е по-тясно при 2400 и виждате как това вретено набъбна, когато го направихме 1800. И разбира се, това също може да ви служи да прецените това добре или не е добре. Тоест, виждате как ще се промени вретеното, ако вместо с 2400 работим с извадка 1800. Сега, това е първото. Другото, което съм направил като графика, е, че тези параболи, които се получават, съм ги сметнал за обеми на извадката от 50 до 1500 през 50, т.е. 50, 100, 150 и виждате параболата при 50, после виждате параболата при 100, после при 150 и така нататък. И се получава една такава обемна фигура. Като обаче тук забелязвате, че тази фигура има една стръмна част и една сравнително полегата част. Тоест имаме един участък, в който увеличавайки обема на извадката, грешката много бързо намалява. И след това имаме друг участък, в който увеличавайки обема на извадката, грешката започва да намалява все по-бавно и все по-бавно. И именно за това, ето където е 50%, тази кривата линия съм я извел на отделна графика. Нали, това е грешката при 50%, при условие, че тук увеличаваме обемите на извадките с 50. 50, 100, 250. И виждате, че при много малки извадки, тук наистина е стръмна кривата, т.е. грешката намалява бързо. Но от един обем на извадката нататък, колкото и да увеличаваме, грешката намалява, разбира се, винаги намалява, но намалява все по-бавно и все по-бавно. Така че това, което обикновено в практиката се прави, е, че да кажем, ние рядко слизаме под 600. Виждате, при обем на извадка 600, ние ще имаме максимална грешка плюс-минус 4 пункта. Горе-долу това се смята за някакъв такъв санитарен минимум. Нали? Ако грешката надхвърли плюс-минус 4 пункта, вече се смята за неприемливо. Така че минималната извадка, която ние правим, е 600. Максималната е някъде към 1500, аз затова съм спрял тук. Но виждате, че фактически, ако сме в диапазон от 1000 до 1500, грешката ще намалее доста малко. При 1000 грешката е 3,1 пункта, а при 1500 е 2 пункта и половина. По-големи извадки вече е икономически нецелесъобразно да се правят. Защото вие ще увеличите извадката, съответно ще изразходвате повече ресурси, а срещу това ще получите непропорционално намаление на грешката. Тоест, намалението на грешката ще е по-малко, отколкото увеличението на извадката и съответно отколкото изразходваните ресурси. Тъй като тук грешката спрямо извадката е обратна, но непропорционална. Тоест формулата е, във формулата има един множител, сега няма да я пиша цялата формула, ще напиша само този множител, който е единица върху корен втори от обема на извадката.
тъй като обема на извадката е в знаменател, това означава, че връзката е обратна. Колкото повече увеличаваме обема на извадката, толкова повече намаляваме грешката. Но тъй като е корен, това означава, че е по-бавно. Фактически, увеличавайки извадката с някакъв размер, грешката намалява по-бавно, отколкото ние увеличаваме извадката. И затова в някакъв момент, нали, ние трябва да мислим и за тази икономическа целесъобразност. Да, ако искаме, може да направим и 3000, и тя, разбира се, ще е с много малка грешка. Обаче, съответно, намаляването на грешката ще бъде непропорционално на увеличаването на обема на извадката. По-бавно намалява, отколкото извадката расте. И затова търсим някакъв разумен компромис. И в общи линии, вие може би вече сте се сблъсквали, знаете, че обичайният обем на извадката за национално представителни изследвания за България е между 1000 и 1500 пълнолетни граждани. Слизаме и надолу, слизаме и към 700, слизаме и към 600, но обикновено това слизане го правим, когато търсим представителност не на равнище цялата страна, а търсим представителност, примерно, на равнище район или на равнище област. Аз 2015 година правих една извадка, където се търсеше представителност на равнище район. Нали? И за всеки от 6 района трябваше да се направи отделна извадка. И там, разбира се, слязохме на минимум и планирахме 6 извадки по 600, ама то после си 3600, така че ние трябва да имаме ресурси, за да реализираме 3600. И съответно, ако бяхме планирали в рамките на района по-голяма, общо и ресурсите също щяха да бъдат по-големи. Но тъй като вече там анализите се правеха на равнище район, за определяне на размера на грешката се взимаше 600, а не се взима 3600. Ако го правим анализа на равнище цялата държава, тогава да, тогава ще вземем 3600 и тогава грешката ще е малка, но не беше това задачата. Задачата беше за всеки район да се направи отделен анализ, което означава, че вече си определяме размера на грешката спрямо извадката вътре в рамките на районите. Така че виждате, първо, интернет ви облекчава много с тези онлайн калкулатори на обема на извадката, и второ, виждате, че има някакви съображения, които не са статистически, а са по-скоро икономически, че да, колкото по-голяма извадка, толкова е по-добре, но пък от друга страна не е толкова добре, защото голямата извадка изисква повече ресурси, а ползата намалява непропорционално. Така че в някакъв смисъл, в някакъв момент ние ще се запитаме, струва ли си да ги харчим тези ресурси, при положение, че няма да получим пропорционален ефект от разхода на тези ресурси. И също така, тук може да се ориентирате за основните проценти. Т.е. при 600 грешката е 4 пункта, а съответно при 1000 грешката е около 3 пункта. 3,1. При 1050 е точно 3, така че горе-долу да знаете. При 400 мисля, че беше 5. Да, при 400 е почти 5, 4,9. Но, нали, такива извадки, които са 400, на практика към тях отиваме наистина, когато не е национално представително, а се търси представителност или на равнище район, или на област, или понякога се правят изследвания, които са представителни за дадено населено място само, нали, тогава може да отидем и на по-малка извадка. Но обикновено национално представителните варират между 1000 и 1500. Така. Сега да се върна на програмата. Говорихме с вас за генералните съвкупности и извадки. Говорихме за доверителни интервали. Не сме говорили за проверка на хипотези, така че това е нещото, с което ще продължим. Но преди да отидем към проверката на хипотези, искам да ви покажа нещо, което ви обещах и което ще го сложа в Moodle. Това е един текст,
който го писах миналата или по-миналата година по повод на една антология, която в нашата катедра се направи. Антология на по-емпирично социологическо изследване. И аз писах текст за моделите на извадките. Съответно, тази антология, тъй като тя не е публикувана нито на хартия, нито онлайн, тя е само в Moodle за бакалаври по социология. Този текст няма как да го намерите публично, затова ще ви го кача в Moodle. Като тук, защо ви го качвам? Защото ние с вас стигнахме до точката определена обема на извадката. Тоест, въведението, основните понятия, условията за представителност на извадката и определение на обема на извадката сме ги говорили, но самата технология и различните модели на извадката не сме ги говорили и няма и да ги говорим. Именно за това ще ви кача текста. Който се интересува, може да види различните модели, като тук са смесени модели и на представителни и на непредставителни извадки. Значи простият случайен подбор е представителна, по почтата и телефонното интервю са непредставителни, систематичният подбор е представителен, районирания или стратифицирания подбор е представителен, квотната не е, гнездовия представителен и типологичната и метод на отзовалите са не са, но за всяко си пише. Нали? Като отидем на прост случайен подбор е казано нещо, съответно тук е казано, че на прости и случайен подбор съответства два аналогични модела, които обаче не са представителни, тъй като е нарушено някои от условията. Ни казахме, едно да е нарушено, това е достатъчно. Те са три и трябва и трите да се изпълни едновременно. И ако някой от тях не е изпълнено, съответно извадката става непредставителна. И тук са описани. Разбира се, не са описани технологично. И не са описани чак в такива детайли, че вие да седнете и да ги направите. Но в общи линии са описани така основните характеристики на тези модели на извадката. И този текст ще бъде качен в Moodle и вие ще имате достъп до него. А сега да си довършим темата нали, с проверката на хипотези. Защото ние с доверителни интервали вече говорихме, че доверителни интервал, това е интервала от оценката минус стохастичната грешка до оценката плюс стохастичната грешка, в който с определена вероятност, предварително избрана от нас, можем да твърдим, че попада неизвестния параметър. Сега, проверката на хипотези е друга гледна точка към същия проблем. И двете, и доверителни интервали, и проверката на хипотези са част от така наречената статистическа теория за изводи и заключения. Тя е позната така в българската специализирана литература. Т.е. когато се каже статистическа теория за изводи и заключения, се имат предвид изводи на базата от извадки, които имат две основни форми. Едната форма е доверителен интервал, другата форма е проверка на хипотези. Но в английски език е малко по-различно. Там се нарича statistical inference. Използва се думата inference за... Не се нарича estimation, примерно. Това оценяване или изводите, правени на база от извадка, се наричат inference. Сега, какво означава проверка на хипотези? И в случая трябва да кажем, че тук говорим за проверка на статистически хипотези. Така че преди да кажем какво означава проверка на хипотези, ние трябва да кажем какво е това статистическа хипотеза. И тъй като, нали, когато правите изследване, вие имате изследователска хипотеза, какви са приликите и разликите между една статистическа хипотеза и една изследователска хипотеза. Сега, тук има няколко важни неща, свързани с статистическите хипотези, които ги отличават, или по които статистическите хипотези се отличават от изследователските хипотези. Първото важно нещо е, че статистическата хипотеза винаги е конкретизация на някаква изследователска хипотеза. Т.е. изследователската хипотеза е по-общо, а статистическата хипотеза е по-частно.
И конкретизацията става в посока на посочване на конкретен параметър. Тоест, ние трябва да изрично да кажем дали става въпрос за средна, дали става въпрос за процент или става въпрос за някакъв друг параметър, като една и съща изследователска хипотеза може да се конкретизира или да се преформулира по различни начини, с различни статистически хипотези. Да кажем, бихме могли да имаме изследователска хипотеза, че доходите на хората, които живеят в градовете, се различават от доходите на хората, които живеят в селата. Това е една съвсем разумна, нормална изследователска хипотеза. За да стане статистическа хипотеза, ние трябва да кажем какво точно ще сравняваме. Когато казваме доходите на едните се различават от доходите на другите, единият вариант, нали, този, който за първи и веднага се сещаме, е варианта да сравняваме средния доход. Средна заплата или среден доход, зависи там как решим да го мерим. Може да бъде заплата, но заплатата е само за тези, които получават заплати. Ако искаме да вземем доход, т.е. да включим и примерно пенсии, стипендии и съответно печалба, ако е някакъв бизнес, или какво може да има като доход. Има различни форми на различни източници на доход. Така че ако вземем само работещите, ще е заплата, но ако вземем цялото население, тогава може да кажем доходи, да включим всички доходи. И варианта е да кажем средния доход. Средния доход на хората, живеещи в градовете, се различава от средния доход на хората, живеещи в селата. Така че това е един вариант. Тази изследователска хипотеза я конкретизираме, като посочваме, че ще сравняваме средни аритметично. Друг вариант е, примерно, знаете, има националната статистика, изчислява всяка година и публикува така наречения праг на бедност. Синдикатите също изчисляват, също публикуват праг на бедност. И всъщност другия начин е да кажем, процента на хората, които са под прага на бедността в градовете, е различен от процента на хората, които са под прага на бедността в селата. Тъй като този праг на бедност, той е на база доходи. Всички, които имат доход по-нисък от еди колко си, са под прага. Всички, които имат доходи по-високи от еди колко си, са над прага. Така че същата хипотеза, че доходите се различават, може да я операционализираме, да я конкретизираме с процент, не с средна аритметична. Така че има различни варианти и по различен начин една и съща изследователска хипотеза може да бъде конкретизирана в различни статистически хипотези, като тук важното разграничаване е, че изследователската хипотеза е по-общото, а статистическата хипотеза е по-частното, по-конкретното, което е следствие от общо. Така че ние винаги започваме едно изследване с изследователската хипотеза, тя е важната, и след което започваме да мислим тази изследователска хипотеза, как да я конкретизираме, как да я превърнем в статистическа хипотеза. Защото чак след като я превърнем в статистическа хипотеза, чак тогава може да проверим с данни. Ако ние кажем доходите на тези, които живеят в градовете, са различни от доходите на тия, които живеят в селата, ма как ще го проверим? Какви данни ще съберем? Какво ще изчисляваме на база на тия данни? Трябва да кажем. И чак когато кажем, че смятаме средни, ми хубаво, взимаме данните, смятаме средната и проверяваме хипотезата. Така че това е първата особеност и съответно първата отлика между статистическата хипотеза и изследователската хипотеза. Втората особеност, и пак тук има различие между изследователска хипотеза и статистическа хипотеза, че ние, когато проверяваме една хипотеза, за да можем да кажем, че хипотезата е потвърдена, ние може или да я потвърдим, или да я отхвърлим. За да я потвърдим или отхвърлим, ние всъщност
трябва да намерим доказателства. Доказателства, които я подкрепят. И когато ние намерим доказателства в подкрепа на хипотезата, ние я потвърждаваме. Ако обаче не намерим доказателства в подкрепа на хипотезата, ние я отхвърляме, но не може да сме категорични в отхвърлянето. Тоест, ако намерим доказателства в подкрепа на, ние я потвърждаваме категорично. Казваме 100% абсолютно сигурно хипотезата потвърдена. Ако обаче не намерим доказателства, ние ще я отхвърлим, разбира се, но това не може да стане категорично. Не може да стане със 100%. Там вече ще има някакъв процент вероятност и съответно да не сме прави. Да кажем простичък пример. Изследователската хипотеза е дали има живот на Марс. Знаете, пращат се непрекъснато разни апарати на Марс. Те взимат проби от повърхността и ако в тия проби се открият някакви форми на живот, за които се докаже, че не са привнесени от Земята, не са някакво замърсяване, което заедно с апарата е пристигнало на Марс, а че са местни форми на живот, значи хипотезата се потвърждава. Категорично се установява, че на Марс има живот. Ако обаче не открият тези апарати, не открият форми на живот, това все още не означава, че на Марс няма живот. Защото може живота да не е на повърхността, тъй като тези апарати копаят само в повърхностния слой, може живота да е някъде в някакви пещери или някъде дълбоко в почвата и съответно ние да не сме го открили. Тоест, възможно е да има, но не сме го открили. Да, ако този апарат стои там 3 месеца, 5 месеца, нали, ние казваме, най-вероятно няма, ама не може да сме сигурни, че няма. Докато открием, ще сме абсолютно сигурни, че го има. Или аз наскоро го чух в една друга форма това изказване, много ми хареса и затова сега го цитирам. Липсата на доказателства не е доказателство за липса. Така че ако ние не сме намерили доказателства, с които да подкрепим хипотезата, това все още не значи, че тази хипотеза е грешна. Но това важи за изследователските хипотези. Особеното и различното при статистическите хипотези е, че при тях и двата случая са с някаква вероятност. Тоест, една статистическа хипотеза нито може да бъде потвърдена категорично, нито може да бъде отхвърлена категорично. За разлика от изследователската, която може да бъде потвърдена категорично, но не може да бъде отхвърлена категорично, статистическата хипотеза нито може да бъде потвърдена, нито може да бъде отхвърлена. Така че винаги имаме вероятност да направим верен извод, и винаги има вероятност да направим грешен извод. И третата и последна особеност е, че когато говорим за статистически хипотези, те винаги се дефинират по две. Винаги дефинираме две хипотези. Едната хипотеза се нарича нулева хипотеза. А другата хипотеза се нарича съответно алтернативна хипотеза. Сега, в литературата какво пише? Нулевата хипотеза е хипотеза за нулев ефект. Но в какво се изразява този нулев ефект? Изразява се в това, че това, което го изследваме, го няма. Ние сега говорим тези общи неща, свързани с извадките и с доверителните интервали с хипотезите, но конкретно към проверка на хипотези ще се върнем чак в тема номер 7. До тема номер 7 няма да говорим за хипотези, но от тема номер 7 нататък отново ще се върнем към хипотезите и съответно там винаги хипотезата е, че това, което изследваме, го няма. Тъй като в тема номер 7 ние ще търсим връзка, то нулевата хипотеза е, че няма връзка. Но не е само връзки. Нали? В статистиката се изследват и много други неща,
Така че може да е, че няма връзка, може да е, че няма нещо друго, но важното е, че това, което изследваме, го няма. Това е нулевата хипотеза. А алтернативната хипотеза, пак в литературата пише, всяка хипотеза обратна на нулевата, но в случая коя е обратната на нулевата, че това, което изследваме, го има. Сега, този начин на формулиране, нулевата хипотеза е, че това, което изследваме, го няма, алтернативната е, че това, което изследваме, го има, образуват така наречената пълна група. В българската специализирана литература се използва термина пълна група и се казва, че тези две хипотези формират пълна група, а в англоязичната литература това се нарича по един малко по-различен начин. А там се казва, че тези две хипотези са mutual exclusive and exhaustive, т.е. взаимно изключващи се и взаимно допълващи се. И двете неща, дали ще кажем пълна група или ще кажем взаимно изключващи се и взаимно допълващи се, в крайна сметка означават едно и също. И те означават, че първо, частта взаимно изключващи се означава, че не може двете хипотези да са верни едновременно. Тоест не може това, което го изследваме, хем да го има, хем да го няма. Няма такава възможност. Или го има, или го няма. Но не може едновременно. И второто, което е свързано с дефиницията на пълната група, е, че хипотезите изчерпват абсолютно всички възможности. Тоест, когато кажем това, което изследваме, го има, или това, което изследваме, го няма, ясно е, че няма трета възможност. Или го има, или го няма. Не може едновременно да го има и да го няма, но не може и да е нещо трето. И това, че тези хипотези образуват пълна група, можем да го свържем вече с вероятностите, за които говорихме преди малко, вероятността да сме прави и съответно вероятността да сбъркаме. За целта аз ще го илюстрирам с една таблица. Като в тази таблица най-напред ще напишем коя е вярната хипотеза. Защото след като те формират пълна група, ясно е, че или едната е вярна, или другата е вярна. Не може да са верни и двете едновременно, но и няма нищо освен тях, което би могло да бъде вярно. Така че, когато питаме коя е вярната хипотеза, ето това са двете възможности. Но ние, работейки с извадки, не можем да сме абсолютно сигурни. Нали така? Ние събираме данни от някаква извадка, след което извършваме някакви изчисления. Какви са тези изчисления, ще видим чак в тема номер 7. И след което на базата на тези данни и тези изчисления ние правим извод. И извода е, че приемаме някои от двете хипотези. Отново или приемаме нулевата, или приемаме алтернативната. Не можем да ги приемем и двете едновременно, това няма как да стане. И също така няма нищо освен тях, което можем да приемаме. Така че или едното, или другото приемаме. Така. Сега, ако е вярна нулевата хипотеза и нашите събрани данни и нашите изчисления ни доведат до извода, че трябва да приемем нулевата хипотеза, значи ние сме направили верен извод. Съответно, ако е вярна алтернативната хипотеза и нашите данни и нашите изчисления доведат до извода, че трябва да приемем алтернативната хипотеза, ние също сме направили верен извод. Обаче в другите две ситуации, в другите два случая, очевидно ние ще допуснем грешка. Ако е вярна нулевата хипотеза, а данните от нашата извадка и съответно нашите изчисления не доведат до извода, че трябва да приемем алтернативната, значи ние сме допуснали грешка. Тук имаме грешка. Също така и в обратния случай. Ако е вярна алтернативната хипотеза,
а нашите данни, нашите изчисления доведат до извода, че трябва да приемем нулевата хипотеза, ние пак допускаме грешка. Тази грешка, грешката да приемем алтернативната, когато е вярна нулевата, се нарича грешка от първи род, а съответно другата грешка се нарича грешка от втори род. Понеже нали, се опитвам да казвам всичко на английски, на английски може да го видите по този начин. Type 1 error и Type 2 error. Съответно, буквално, нали, грешка от първи род и грешка от втори род. Но може да го видите и по още един начин. И това е false positive и false negative. False positive е, когато вие приемате, че има, нали, това е положителния резултат, да кажете, че нещо го има, а вярното всъщност е, че нещото го няма. И тъй като вие приемате позитивното, е вярно негативното, затова е false positive, фалшив положителен резултат. Обратното, грешката от втори род е false negative, защото при нея вярното е, че има, позитивното е вярно, а вие приемате негативното. Нали? И допускате грешка, т.е. имате фалшив отрицателен резултат. Така че може да го видите и като type 1 error и type 2 error, може да го видите като false positive и false negative. Сега, това, което да го свържем с втората особеност, с вероятностите, има винаги вероятност да допуснем такава грешка. Имаме вероятност да допуснем грешка от първи род, имаме вероятност да допуснем грешка от втори род. Тези вероятности се наричат рискове за грешка. Съответно, риск за грешка от първи род и риск за грешка от втори род. И също така се обозначават с гръцките букви алфа и бета. Така че риска за грешка от първи род е алфа, съответно риска за грешка от втори род е бета. Така, сега да се върна пак на втората особеност. Ако тук говорим за една изследователска хипотеза, в случая има ли живот на Марс, това би означавало, че по дефиниция грешката от втори род е нула. Ние когато приемаме, че хипотезата е изпълнена, когато приемаме, че има живот на Марс, това е категорично, т.е. няма вероятност ние да сбъркаме. Но когато става въпрос за статистически хипотези, вече бета не е нула, както и разбира се и алфа не е нула. Стъпвайки на втората особеност, казваме, имаме ненулеви вероятности да сгрешим. Имаме ненулеви вероятности нашия извод в крайна сметка да се окаже грешен. Обаче, след като имаме ненулеви вероятности, нашия естествен стремеж е тези вероятности да са колкото се може по-малки. Добре, няма да са нула, но ако успеем да ги намалим, да ги направим много малки, това също би ни вършило работа. Само че тези два риска, риска за грешка от първи род, алфа и бета, са обратни, но непропорционални. Тоест намаляването на алфа води след себе си непропорционално увеличение на бета. В случая под непропорционално увеличение на бета имаме предвид, че бета нараства по-бързо, отколкото алфа намалява. И обратно. Намаляването на бета води към след себе си непропорционално, също по-бързо, увеличение на алфа. Така че този наш естествен стремеж, след като двете вероятности не могат да са нула, поне да ги направим колкото се е възможно по-малки, няма как да се случи. Не може и двете да намалеят едновременно, защото ако едната намалява, другата расте непропорционално. Другата расте по-бързо, отколкото едната намалява. Затова, в такъв случай, след като не можем ние да намалим и двете грешки, и двете вероятности, и двата риска за грешка, това, което се препоръчва в литературата, е да намалим по-опасната от двете. Да намалим вероятността за допускане на по-опасната от двете грешки. И сега тук стои въпроса, коя е по-опасната грешка. Дали грешката от първи род е по-опасна или грешката от втори род е по-опасна.
За да отговорим на този въпрос, коя от двете грешки е по-опасна, аз ще ви дам два примера, които ще са така отново като задача. Във всеки пример, вашата задача ще бъде да ми кажете коя е грешката от първи род, коя е грешката от втори род и следващата ви, втората ви задача е да ми кажете коя е по-опасната от двете грешки. И така, двата примера до миналата година ги давах с спин, сега от тази година вече ги давам с COVID, защото нали, в момента COVID е нагребена на вълната. И първия пример е най-простия възможен. Човек отива, нали, човек, който не е проявил симптоми, нали, отива в лицензирана лаборатория и си прави тест за COVID. И въпросите ми към вас вече ги казах. Първо, коя е грешката от първи род, коя е грешката от втори род? И второ, коя е по-опасната от двете грешки? Нарочно оставям това пред вас на дъската, на екрана, за да можете да се ориентирате коя би била грешката от първи род и коя би била грешката от втори род, като знаете как е дефинирана нулевата алтернативната хипотеза и като знаете в коя ситуация допускаме грешка от първи род и в коя допускаме грешка от втори род. Така че пробвайте да ми кажете коя е грешката от първи род, коя е грешката от втори род и съответно коя от двете грешки е по-опасната. Добре, значи ако приемем, т.е. грешката от първи род би била, ако човека, който е отишъл, не е позитивен, само че резултата му излезе позитивен. Точно така. Това е грешка от първи род. False positive, нали казахме, фалшив положителен резултат. Така, обратния случай, грешката от втори род е ако той е позитивен, само че резултата му излезе негативен. Точно така, супер. И в случая на мен ми се струва, че грешката от втори род е по-опасна. Добре, значи правилно разпознахте двете грешки. И също така аз съм склонен да се съглася с вас, че грешката от втори род е по-опасна. Така че поне за сега нека да останем на това, че грешката от втори род е по-опасна. Но след малко ще коментираме, че може и да не е точно така, но за момента съм съгласен с вас, че грешката от втори род е по-опасна. Добре, това беше първия пример. Okay. Втория пример, продължаваме нататък. COVID, ясно, проблем. След като има проблем, се търси решение. Тоест, търси се лекарство или ваксина. Сега аз ще кажа общо лекарство. Независимо дали се хапчета, инжекции, ваксини, да кажем лекарство, като един обобщаващ термин. И различни фармацевтични компании в момента работят по това да намерят лекарство за COVID. Като знаете обаче, че едно лекарство, за да се пусне за употреба, то трябва да мине през клинични изпитания. И в случая при тези клинични изпитания, да кажем, нулевата хипотеза е, че лекарството няма ефект. Тоест лекарството не лекува COVID. Съответно, алтернативната хипотеза е, че лекарството има ефект. Тоест лекарството лекува COVID. И отново въпроса ми към вас, двата въпроса към вас са коя е грешката от първи род, коя е грешката от втори род и коя е по-опасната от двете грешки. Ами ако продължим с логиката false positive, false negative, грешката от първи род би била, ако лекарството е успешно, обаче тестовете показват, че е неуспешно. Не, това е грешка. Не, обратното, да, извинявам се, да. Тоест от първи род, ако лекарството е неуспешно, но тестовете показват, че лекарството е успешно, грешката от втори род е, че ако лекарството е успешно, но тестовете покажат, че не е успешно и по-опасната грешка е първи род. Добре. Така, сега.
Правилно определихте грешката от първи и втори род и съответно в някакъв смисъл също съм склонен да се съглася, че грешката от първи род е по-опасна. Само че другите грешки, грешката от втори род в случая също не е съвсем безопасна, защото грешката от първи род в случая е опасна от гледна точка на конкретния пациент. Защото той ще отиде, ще си купи това лекарство, независимо дали ще го плати със свои пари или ще му го платят по здравна каса, няма значение, след което ще започне да го приема и няма да се излекува. Нали? Защото реално това лекарство не лекува, той ще си го купи, защото е минало успешно през изпитанията и тестовете са показали, че лекува. Да, опасно е за пациента. Обаче другата грешка от втори род, тя не е съвсем безопасна, защото ако погледнем от една малко по-широка перспектива, какво ще се случи, ако едно годно лекарство не бъде одобрено? Т.е. тестовете показват, че то не лекува и не бъде одобрено за употреба. Това означава, че ние в крайна сметка трябва да решим проблема. Или ние ще кажем, няма да дигнем ръце и ще кажем, ми това лекарство като не лекува, спираме до тук и нищо не правим. Проблема ще продължи и ние трябва да му търсим решение, което означава, че ние трябва да вложим допълнителни ресурси отново в трите групи. Допълнителен разход на труд, допълнителен разход на време и допълнителен разход на пари, за да намерим все пак решение. Дали ще е същата компания, дали друга компания, но тя трябва да продължи да търси решение на проблема. Съответно, това означава, че от гледна точка на обществото, ние отлагаме решаването във времето. Тоест, вместо това годно лекарство, веднага да го приложим и съответните хора, които са разболели да се излекуват, ние отлагаме това за още след 3 месеца, за 6 месеца, за една година. А като през цялото това време ние ще сме имали годно лекарство, но няма да знаем, че е годно. Съответно, няма да го прилагаме и съответно ще пропуснем някакъв интервал от време. Така че в този случай и в много случаи, когато става въпрос за грешка от първи род и за грешка от втори род, ние имаме един сблъсък между директни загуби. В случая грешката от първи род е директна загуба. Нали? Директно увреждане на здравето на човек, който взима едно лекарство и то не го лекува. И това е директна загуба. Но грешката от втори род е пропусната полза. Тоест, ние бихме могли да излекуваме едни хора, но не го правим, защото тестът е дал фалшив отрицателен резултат. И много често, когато вие проверявате хипотези, вие ще се убедите на свой гръб, че наистина е така. Ако допуснем едната грешка, ще имаме директни загуби, ако допуснем другата грешка, ще имаме пропуснати ползи. И в случая въпросът е, кое е по-опасното? Дали директната загуба или пропуснатата полза? Нали, тук е въпрос на преценка. Окей, съгласен съм с вас, че в случая директната загуба изглежда по-опасно, но трябва да си даваме сметка, че пък минимизирайки риска да имаме директна загуба, ние увеличаваме риска да имаме пропуснати ползи. Сега, ако се върнем на първия пример, аз ви казах, че не е съвсем еднозначно. Да, разбира се, от гледна точка на обществото отново, грешката от втори род е по-опасна. А виждате, че в двата примера грешката от първи род касае конкретния човек, конкретния пациент, докато грешката от втори род касае по-широката група. Кажем, обществото или националното общество в рамките на една държава или в случая, както е с пандемията, цялото световно човечество. Но в случая на първия пример, грешката от втори род е по-опасна за обществото, защото човек, който е болен, не знаеки, че е болен, може да разпространява заразата. И от обществена гледна точка това е опасно. Да? Аз искам да направя реплика за втория пример. Да. Ако получиме лекарство с false positive, т.е. първи род, да, първи род, ще ми отнема малко време да ги запомня. Ако получиме лекарство с грешка от първи род, да, точно така. Да, ако получим лекарство с грешка от първи род,
тогава реално, теоретически бе, се спира търсенето на ново, реално успешно лекарство. Ами, не е задължително, защото това е конкурентен пазар. Така че, когато първият открие успешно лекарство, не означава, че неговите конкуренти ще зарежат инвестициите, които са направили досега и ще спрат. Те най-вероятно ще продължат работа и ще се конкурират след това на този пазар. Така че не е задължително при откриването на първото успешно лекарство всички останали да спрат работа. Но просто той, който е пръв, той ще направи големите пари, другите вече ще уберат каквото е останало от пазара. Добре, продължете репликата, защото аз ви прекъснах в самото начало. Не, аз съм съгласен с вашата дуплика. Просто идеята е, че на мен ми се струва, че при грешка от първи род в вторият пример, работната сила, която ще търси успешно лекарство, ще бъде намалена в сравнение с грешката от втори род. Нещо на моменти заглъхваше, вървеше на вълни на вълни, половината реално не го чух, така че може да повторите. Че при грешка от първи род във втория случай, да, във втория пример, ще се намали с някакъв процент работната сила, която търси лекарство за болестта. Докато при грешката от втори род, цялата сила, макар че вече е намерила лечение, но то се смята за неуспешно и цялата работна сила ще търси ново успешно лечение. Което е... Така че при грешката от втори род се губи, поне от моята гледна точка, нали, мога разбира се да бъркам, при грешката от втори род се губи времеви и финансов ресурс. Да. Нали? Но има по-голяма работна сила, която в крайна сметка може би ще намери, надяваме се, лечение. Докато при грешката от първи род, първо имаме по-малка работна сила, която търси успешно лечение, нали, в сравнение. И второ, една немалка, смисъл немалка, not insignificant част от... Една not insignificant част от болната популация ще бъде лекувана с реално нефункционално лекарство. Тоест, вие... Точно за това, според мен, грешката от първи род е по-опасна. А, да, разбрах. Аргументирате, че грешката от първи род е по-опасна, да. Аз съм съгласен, или аз се съгласих още тогава с вас, че грешката от първи род е по-опасна. Но просто казвам тук, че в случай грешката от втори род не е съвсем безопасна. Или може нейната опасност да не е сравнима с грешката от първи род, но да, не е също нещо, което, нали, така можем с лека ръка да го пренебрегнем и да го отхвърлим. Да се върнем на първия пример, нали, говорихме, че при първия пример грешката от втори род е по-опасна от гледна точка на обществото, както и във втория пример от гледна точка на обществото грешката е по-опасна, от гледна точка на пациентите е по-опасна първи, но вие давате аргументи, че от гледна точка на обществото също първи род е по-опасна, окей. При първия пример, ако погледнем от гледна точка вече не на обществото, от гледна точка на съответния човек, за него тази грешка също не е безопасна. Нали, тя от гледна точка на здравето му няма да му причини вреди, но пък от гледна точка на други неща ще му причини вреди. Нали, защото той като има позитивен тест, веднага го затварят за 14 дни, карантина, което му затруднява всички неща в живота за тия две седмици. Като разбира се, това ще е от него гледна точка на празно. Нали, той е здрав, а въпреки че е здрав, е под карантина и две седмици не може да излезе от къщи. Сега, аз тук бих продължил, нали, когато започна цялата криза март месец, нали, когато започнаха тези карантини, затварения и така нататък, всякакви рестриктивни мерки. Всъщност това, което се случва и което и до днес се случва, че управляващите, не само в нас, но и във всички държави и там нагоре Световна здравна организация и други такива над национални институции, всъщност те какво правят? Те се страхуват от грешката от втори род. Именно за това
са тези мерки. Значи те казват, приемливо е ние да затворим някакви хора, които са здрави, да им ограничим там правата и свободите за две седмици, защото грешката от първи род не е толкова фатална. Нали, ако един здрав човек е затворен две седмици вкъщи, да, той ще търпи някакви икономически неблагополучия и някакви социални, разбира се, неблагополучия, не само икономически, но от гледна точка на здравето, това няма да му навреди на здравето. Обаче грешката от втори род, ако ние пуснем едни болни хора да се разхождат по улицата, това всъщност ще навреди не само на тяхното здраве, може да навреди на здравето и на останалите. Именно в случая се, така да се каже, се презастраховат да не допуснат грешка от втори род. Нали? И това е в някакъв смисъл статистическото обяснение защо се случиха всички тези неща. Нали? Ясно е, че за сега няма категорични доказателства нито за едното, нито за другото. Много се говори, много се пише, но няма категорично становище. Включително аз слушах министъра на здравеопазването на парламентарен контрол, когато сравняваше грипа с COVID, и тогава повечето неща, които бяха, за грипа се знае еди какво си, за COVID не се знае. За грипа се знае еди какво си, за COVID не се знае. Тоест, повечето му неща за COVID бяха, ами не се знае. Така че в тази ситуация на липса на информация, в ситуация, в която е ясно, че всичко, което знаеме на база на извадки, и то както преди малко коментирахме много често и на база на непредставителни извадки, всъщност тук реално има вероятност и за едното и за другото. Реално има вероятност да допуснем грешка от първи род, реално има вероятност да допуснем и грешка от втори род. И това, което управляващите правят, е, че се застраховат максимално срещу грешката от втори род. Разбира се, всички неща, които говорихме до сега, от тях става ясно, че когато се застраховаме срещу грешката от втори род, ние увеличаваме грешката от първи род. Тоест, ние увеличаваме вероятността здрави хора да бъдат подложени на някакви икономически и социални ограничения, но тъй като другото се смята за по-опасно, болни хора да щъкат свободно и да разпространяват заразата, затова се примиряваме с тези несгоди за сметка на намаляването на грешката от втори род. Но това, разбира се, беше в скоба всички тези неща. Изводите, които трябва да направим от двата примера, са, че съответно няма общо правило. Нали, ние тръгнахме с тези два примера, за да отговорим на въпроса, коя грешка е по-опасна. Дали грешката от първи род е по-опасна или грешката от втори род е по-опасна. И след като разгледахме двата примера, това, което видяхме, е, че няма общо правило. Не може да кажем, винаги грешката от първи род е по-опасна. Не можем да кажем, винаги грешката от втори род е по-опасна. И за това във всяка конкретна ситуация се преценява. Има ситуации, в които видяхме едната грешка е по-опасна, има ситуации, в които другата грешка е по-опасна. И съответно във всяка ситуация се преценява и се избира коя от двете грешки да минимизираме. Сега, нещата, разбира се, са още по-сложни. Тук аз опитам да ги представя упростено, но те са по-сложни. И те са по-сложни с това, че както ще видите, но чак в тема номер 7, както ви казах, както ще видим заедно, когато се проверяват статистически хипотези, никъде грешката от втори род не се вижда. Тя е невидима. Това, което ние виждаме, всъщност е грешката от първи род. И след като ние виждаме само грешката от първи род, това може така да ни въведе в изкушение ние да минимизираме колкото се може повече грешката от първи род. Но това, че грешката от втори род не се вижда, не означава, че тя не съществува. И също така ви казах, че тя нараства непропорционално. Тя расте по-бързо, отколкото намаляме риска за грешка от първи род. Което означава, че когато ви правите едно изследване, вие трябва да държите сметка за това. Всяко изкушение да намалявате алфа, винаги влече след себе си опасността, и то не че влече опасността, то реално така ще стане.
Намалявайки алфа, вие ще увеличите бета, ама няма да го видите и няма да знаете с колко сте го увеличили. Само ще знаете, че е непропорционално, т.е. по-бързо сте увеличили бета, отколкото сте намалили алфа. А затова в общи линии в различни научни области са приети някакви стойности. Те са приети като клишета и с тях се работи, без много-много да се замисляме. В социалните науки, на практика във всички социални науки, е възприето да се работи с риск за грешка първи род 5%, 0,05, което е 5%. А съответно този риск за грешка от една страна не е много голям, от друга страна не е и много малък. Ще видите, всички останали са по-малки от него. Така че хем е някакъв приемлив като размер, на вероятността да допуснем грешка от първи род е приемлива като размер. Хем пък си гарантираме, че не сме увеличили прекомерно бета. Тоест не сме сложили някакво много малко алфа, което да увеличи и да направи бета много по-голяма като стойност. Другите две стойности, които се използват в практиката, това са алфа равно на 1%, 0,01 или 1%. Обикновено такива стойности се използват в инженерните и в природните науки, в техническите науки. И третата стойност, която се използва в практиката, това е 0,01, т.е. една десета от процента, или това можем да го напишем пак в скоби, това е 1 промил. Тук не съм сигурен, че има символ за промил, така че ще го взема от символите. Тук има символ за промил, така че вероятност от 1 промил. Сега тази вероятност се използва основно в медицината и фармацията, като тук даже казваме 0,1% или по-малко от това. Защото, нали, когато говорим за медицина и фармация, обикновено имаме предвид клиничните изпитания точно на лекарства. И съответно, тук видяхте, че при клиничните изпитания на лекарства грешката от първи род е по-опасната грешка. И съответно, за това се минимизира по-опасната. Тоест, това е грешката, която може да причини вреда на пациента. Не може да доведе до трайни увреждания, може да доведе до смърт на пациента. И тази грешка се минимизира. Другата грешка, грешка във втори род, е всъщност пропусната полза за компанията и в някаква по-широка рамка и за обществото като цяло. Но тъй като при допускане на риск за грешка от първи род могат да възникнат трайни увреждания и смърт, това, освен че ще причини трайни увреждания и смърт на пациентите, обикновено е съпроводено и с съдебни искове, с изтегляне продукт от пазара и така нататък, т.е. съпроводено и с щети за самите фармацевтични компании. Именно за това, това, което те правят, е да минимизират риска за грешка от първи род и да работят с такива малки стойности, включително ако ви се е случвало наскоро или не толкова наскоро да четете листовки за някакви лекарства, ще забележите, че там в частта нежелани странични ефекти пише еди кой си ефект среща се при един от всеки 100, еди какъв си нежелан ефект среща се при един от всеки 1000. Еди какъв си нежелан ефект среща се при един от всеки 10 000. Тоест, тук освен, че имаме 1%, имаме 0,1, 1000, даже има такива странични ефекти, които се срещат при един от 1 милион души. Така че там е още по-ниска вероятността. Но това е, нали, специфична област. Ние в социалните науки, в частност в социологията, в частност в политологията, обикновено работим с 5%. Както казах, 5% е някакъв разумен компромис. От една страна алфа е достатъчно малка, от друга страна пък бета, нали, не е нараснала прекомерно много, така че 5% са някакъв разумен компромис и ние с вас ще работим с тези 5%. Така че това бяха нещата, които за сега ще кажем за тема номер 2, за проверката на хипотези.
В общи линии днешния ден, както виждате, е повече теоретично въведение, а от следващия път ще започнем вече с по-практически насочени неща, как да търсим данни в интернет, тема номер 3, как да изчисляваме някакви специфични политологически индикатори, тема номер 4 и разбира се вече статистически анализ от тема номер 5 нататък. Спрямо тези задачи, които описахме днес, когато говорихме за това какви познавателни задачи решаваме с помощта на статистиката. Има още какво да се говори за хипотезите. Не сме приключили, просто тези неща, които трябва да ги кажем за хипотезите, вече са свързани с данните. Вече трябва да влезем в конкретни примери, да разгледаме конкретни хипотези и там ще допълним неща, свързани с проверката на хипотези. Но за сега ще спрем до тук. Това теоретично въведение е достатъчно. Имате ли въпроси? Защото този втори час ние доста неща си говорихме за извадките, и за доверителните интервали, и разбира се, и за проверките на хипотези. Те, разбира се, са пряко свързани, защото и доверителните интервали и проверката на хипотези са начини да правим изводи, когато работим с извадки, така че всичко беше в една тема, но въпроси имате ли? Аз нямам. Нямате въпроси. Добре, ще спра записа.